Този въпрос е риторически. Въпросът е риторически. Когато господин Цветков почва да ме учи дали въпросът е риторичен или риторически, става много интересно. Господин Цветков, разликата между риторичен и риторически е разликата между качествените и относителни прилагателни в български език. Относителните прилагателни, за разлика от качествените, не се степенуват. Един въпрос, ако е риторически, той е риторически. Не може да бъде по-риторически и най-риторически. И когато едно нещо не може да се степенува, е на ически. Ако може да се степенува, е на ичен. Например, един футболист може да бъде техничен, по-техничен и най-техничен. Но един университет, ако е технически, той не може да бъде по-технически, а трети най-технически. Тоест относително прилагателно.